Добре, категорично. Какъв е смисъл от тази среща? Какво можем да обсъдим? Това е по-добре. На нещо доста зрели. Но от тук нататък се изписва, който се горе-долу. Представаме да се такаме тук, там медите вече. Аз от сега в момента и с нас се занимават, и с тебе се занимават. Мене никой не се занимава. Глупости говориш. За какви случаи? Пак си подправил подписа на другия по подписка беше така. Не съм подправил никакъв подпис, не знам за какво говориш. Какъв е този? Мен ми го показаха това, там пише от Христо Грозев. Има друг човек, който е бил преди папа. Да, останало от някакъв бивш файл. Това си е фалшификация. Добре, бе, това е твое мнение. Имаш набеждаване за подписи, които ти казват, че не са твоя текст и твой. Ти чел ли си го? Аз, ако се разберем, аз ще оттегля всякакви такива неща на семинарства. Как ще оттеглиш? Не можеш да оттеглиш нещо, което вече е подадено. Нито аз мога. Може да се прекрати от тук, ако не ръчка, и това се прекратява. Това е нещо, което може да си говорим. При второто, ако имаш някакви финансови претенции, че кажеш, че имаме ли финансови претенции, това е въпросът за възможност да споразумение. Аз смятам, че предвид на разделението 95-5, което е абсолютно така вградено в съзнанието ми, ако искаш нещо, ти трябва да го търсиш, а не аз да си търся. За мен за сега най-важното нещо е, че... Правилното за мен е на 30 години. Естествено. Знам. Аз го знам. Но ти знамаш, който е представя 5% вина? Не. 5% предизвикване на отвратително престъпни действия от твоя страна, заради предвид на твоята психология. Аз ставам 30% вина, затова ти да извършиш серия от незаконни престъпни действия. За които обаче ти очевидно си готов да се отказваш да си търсиш права. Не съм виждал никога незаконно нещо. Не си извършил. Аз не съм извършил незаконно. Никога. Нищо от нещата, които си направил, не са незаконни. От нещата, които аз анализирах и следвах подробно. Това е такова. Ето за това. Квалификацията са излишни. Не, просто това е за да те разбера малко. Аз от това нямам никакъв. Като съм 1000 пъти, не 100 000. Винаги там имам мания да спазвам закона за продукта. Включително тук ще ми предложи да нарушиш закона. Не съм. Защо да нарушиш закона, като... Няма да повдигам повече нищо, какво нарушавам закона. Аз не съм длъжен да повдигам обвинения, да дам сигнали и да питам институциите, продължават си правят това, не ви е задължение. И ако не ги питам, не е нарушение на закона. Ти не чуваш, ако не други чува собствените глас или това, което искаш да чуеш. Не, аз искам да разбера какво ти очакваш от мене. И ти току-що го обясни, доколкото. Това, което ти казвам. От тук нататък да спрем да си правим номера. Ако ти имаш финансови претенции, да си кажеш, аз смятам, че за моето участие в тази работа и за това, примерно тук австрийската фирма е дала някакви пари, искам да си ги взема обратно. Ако е твоя австрийската фирма. Да. Какво значи, ако искат да си ги взема обратно? Да казва, че е негова австрийска. Всеки говори, че ти не си ти, че ти си руснаци. Чува ли си го това? Не, това не съм го. Това го чува да и 8. Това не съм го чувал. Не знам банката на Василев. Аз това мога да се доверя, твърди, че три фирма. Това е окей. Тогава има един заем, който е може да коментира за дикцията. Това е да говори. За това може да се говори. Да си ни върнеш парите, които сме вкарали, които ти си използвал някакси, не знаем как. И за 1 година и 2 месеца активно унищожаване на нашата репутация, да си върнем парите. Нашата репутация е вашата никой не съществува, твоята. Огнян не, съгласен съм с тебе. Огнян вече няма. Не. Аз това исках да кажа грешка на език, наистина. Как се чувства той? Зле. Той не е убити. Мен не ми дреме за моите. Знам. Богатите и успелите хора, красивите, умните, усетите народа не ги обича. Това е, за съжаление, тъжната истина в България. В Европа е в по-малка степен, най-малка степен на Съединените щати. Знаеш тази моя философия от началото. Така, но в България не ги обича тези хора. Репутацията му е там.
Това си е някакъв проблем. И мой разрешен приятел, но все пак той страда за мен повече, колкото трябва. И се впети, ядоса се, изнерви се и след това го раздразни много. Това, което надявам се разбрал, че аз точно като тебе не става. От това. Знам. Добре. Аз това не говорим за репутация. Не, има репутационни разходи, които ти... Добре, разбрахте. И сега, моето становище, както и твоето, нарушил закона, част нарушил закона, това е белетристите, никакви си съд ни сласи, такива си всички го решават. Но за това въпросът е, че ние това може да се споразумеем, от тук нататък ние да не си правим скални номера. Закона не те задължава да прави скални номера, нито мен. Нито е нарушение на закона, който да трябва да прави скални номера. Това можем да се разберем. Може да се разберем финансово. Това, което е започвало, не може да се спре, не може да се изтегли нещо. Разбира се. Но може от тук нататък да се спре. Параметрите са ясни. Аз съм точно не съм пуснал сигнал за нарезаване. Аз съм запуснал сигнал за фалшификация на... Не може да пуснеш, защото е сметки. Не, това са абсурдни. Любо. Добре. Любо. Приемаме... Кой те съветва да правиш глупости? Това не мога да разбера. Ти трябваше отдавна да си уволниш тези хора, които те съветват да подписваш документ, който приемаш документ с бъдеща дата. Аз никога не съм приемал такъв документ. Няма ти давам повече. Ти провери си нещата, които ти подписал. Никога. Да. Имам преди друго. Значи, помисли, горе-долу е, че минат празници. Това е едно за сега. Какви могат да са параметрите? Мисля, че е взаимно от двете страни. Не трябва да изтича никаква информация, всеки ще се отрече от тези разговори, ако изтече по твоя или по моя вина. Така трябва да остане пълна тишина. И мислите, че имаш доверие. За мен не излезе като пунктуален. Абсолютно. Много е лоялен към тебе. И това, но не ми е правил номера. Не вярвам, като бъдат при мен, че ще носи да писа с своите. Трябва да видите, в момента той да изключи телефон, всеки може да сложи някъде. Аз такива неща никога не съм правил. За мен тръгнеш ли от тази плоскост, връщане назад няма. Така че, ти си къде това е реално, това не е реално, или просто. Защото те да започнахме заедно и пак ще притисне и добри неща. Всеки от нас има някакви така. Послед. И казвате, разгрушиха, които трябваше да правим ред причини и хубаво каза кой как вижда, няма значение кой как го вижда, различни посоки виждам. За да се изчистват нещата, в един момент никой не основава и не слага като привестен исторически институт и факултет, който да прави анализи, кой е било основно. Анализира се от тук нататък какво може да се случи, кое е реално, което и няма да страдат и да се направи имиджово и така, че никой да не бъде обвиняван нито твой, нито мен, нито трети, нито успешно. Единството, което ще прави нещо недостойно. Мене ме интересува едно нещо само. Нали ви гарантира, че аз водя разговор само с тебе и решението си го вземеш само ти. Това е важно. Но не говорих с... Дали ще говорих с Карл, това не ме интересува, защото си заедно. Става дума, че няма говорих с жена ми, като там. С жена ми да мога да не говоря. С жена си е нормално да говориш, тя ще говоря с жена. Така, другото, което имам предвид, аз ще кажа и нови си. Да. Ще го кажа без да имам детайли. Другото, което... Отнема няма да. Другото, което мога да мисля, е, че с което аз съм впадал някаква етика. Освен нещата, които някаква казах, това нещо, което тебе, тези работа, нищо общо нямам, никога не съм правил, никога няма да правя такива, дори да не се разбере. Това просто си го казвам 1000%. Факт, защото това са простотии. Аз няма нужда да ти казвам, дори не знам как се правят тези неща, не ми е долу нито. Второто, което е, второто, което има да ви кажа, защото е казвам, че се изкарвам. Какво не си? Минал някаква граница, че се изкарвам. Глупости говориш. Глупости говориш. Не съм пускал... Да напишеш, че Карл е разследван за пране на пари, което е измислица и лъжа. Повече от това, какво може да направи за него. Мога да кажа, че е хомосексуалист. Което го знам. Личният живот на хората не засягат. Ти наистина си много зле. Аз съм го докладвали. Те на тебе ти бяха докладвали, че аз съм свързан с колеща нева. Нали, това в същата категория на достоверност ли да го отложим? Не, на същата категория на достоверност ли да го отложим? Не съм ги проверявал това дали е вярно или не.
Казвам, че личният живот на хората не засяга. Има някакви правила. Всички има собствени правила с моите такива. Нито твой личният живот в семейството на никого не засяга. Bullshit. Да. Това е. Дружеството, на което ти си управител, изкара Един път. След това друг път да излезе. един път. Знаеш колко причини това на семейството на сцепка? На нея ни и пука. На майка и на леля й. Това тук някакъв идиот. Кой е идиот бе? На първа страница в твоя вестник, на който ти си управител? В кой някакъв идиот? Не пак съм. България днес. Аз не съм управител и прочи пишем в текст. Издател, Любомир Не Павлов казваш, че и четеш. Недялко Казвам, Недялко. съм управител преди малко. Писател. Не съм издател. Издател ти. Директно съм. Фирмата Сочи Келси ООД има акции вътре. Контролира. Не има акции. Контролира. Не, Кой има контролния дял? не мога да контролирам нищо. Заедно да имаме. Така е написан устава. Съвместно, както и в нашето дружество беше. Съвместно. Още. Но това е това аз всичко може да му обвиниш, но не и за това. Глупости. Ти току-що каза, че границата към Карл не си минала. Това да не Всички граници. Не за добре пусни. Това е толкова смехотворно, че никой няма да... Няма, не ми е сила. Дали че Добре. Те казах и кое не съм направил. Обясних на разговор. We agree to disagree on this point. Мога за всичко да нося отговорност и за това. Защото това не съм направил. Добре. И да не се разберем, аз тази граница няма да мина никога. И аз така. И аз така. Това съм ти го обещал много Не давно. заради... Много давно съм ти го обещал. И аз го правя заради тази. Добре. Може Да търсим другата сега. това е, кое е реално? Това е важно. После наделявам, много да харесвам днес. Чао. И аз се рекам с теб. Добре, спаси. Така се получи, някой може да се оправят нещата някой ден. Не е много вероятно, но е различно от нула вероятността. И степента на неуправене също е важно. Чао. Осрахте ли се, а? Осрахте се! Кой ще ми чисти войната?